поставили много ясно какво точно искаме да направим, но искахме това, което в едно сме били заедно от начало до край, че искаме да го опазим като културна ценност. По какъв начин, с какви средства, това стана по-нататък известно, но дори не сме го и дебатирали, защото имахме пълен консенсус, че темата е важна. Сега, аз няма да говоря за това какво е тютюневия град. Факт е, че съм посветила време, години бих казала, на изследване на тази тема, значи, че тя за мен е важна. Факт е, че вие сте тук, това значи, че и за вас е важна. Това, че се занимава фундацията и Пловдив 2019, защото Пловдив 2019 не е само фундация. Това сме всички ние. Дали сме в изпълнителски екип, дали сме отстрани, но би трябвало така да възприемем. Това е кауза на Пловдив. И в изпълнение на тази кауза, 2019, за да се почувстваме по-спокойни за нашия град, за неговото минало и бъдеще, ние се занимаваме и с тютюневите складове. Нарекох ги тютюневия град не защото това е било известно като име. Напротив, знаеше си, че това е квартал с тютюневите складове. Трябваше ли образ, който да се помни и разбира се, повлияна вероятно от Рейнов и тютюневия човек. Една книга посветена на неговия баща, Николай Рейнов, Богомил Рейнов, вижте роман за баща си Николай Рейнов. Нарекох града тютюневия град, но имам предвид не само тази структура, която на територията, на която ние се намираме, а целият град, защото в продължение на целия 20 век градът се е издържал и с парите от тютюна. Значи много е престижно да казваме, че сме град на художниците. Такива сме. Но плюс всичко друго Пловдив е и тютюнев град.